мирните протести. Сега е ред на бой и масови арести, писъци, крясъци, оглушителни трясъци, човешки същества отблъсквани с тласъци. Държава малка, картинка жалка, а Ушев точно преди месец ти иска запалка. После се чудят защо не са обичани, може би защото са еничари. Народа стиска безпомощно и умруци, дева тия униформени бокуци. Депутат е печен като е пред камери, ама иначе от залата ела го намери. На 2 години вече старя Мерцедеса, а европарите, кажи ми ти къде са? Тариката иска в джоба ми да погледне, от толкова пара нема ли да ти приседне? Ей туристи, какво се чудите? Не ме гледайте мен, гледайте другите, да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Ей туристи, какво се чудите? Не ме гледайте мен, гледайте другите, да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Всичко в страната ни е реден параван, а мене силно ще ме изкарат някакъв наркоман. Педари, проститутки, това ни е хайлайфа, гнусни същи